Какво? Където се слагат. Юден слага. Толкова. Виж като троне. Иначе. А къде е слънчевия? Ето го. Отгоре. Не бе, ето го този улей долу, който е. Е, това е. Ама не. Той не е за печен. Той след обед ще стане. Да, той при вечер май става. Позарих слънце. Да, да. Като слезе слънцето. И тук, като сигурно гледа до тук. А ги как ще слезе, баше? Не знам. Аз ще слезе първи, после вие. Аз ще слезе първи. Това е, че излизането майка е много по-страшно.